Господин Бранимиров, доста нерви. Коментара ви за мача първо. Еми, коментара за мача. Мач изпълнен с много борба, битка, поради проста причина, че терена беше тежък наводнен. Не беше така удобен за игра и на двата отбора. И двата отбора обичаме да играем футбол, но просто така игра се получи. Това е равенство. Поредно нашо. Завършихме полусезона без домакинска победа, което не е радващо за нашия отбор, но това са фактите и реалностите. Следва домакински матч от новия полусезон, който се завърта вече. Срещу Локомотив Горна Оряховица гоним победата. На какво го дадете, че Поморие действително от началото на сезона няма домакинска победа? Е, не знам, аз мога да говоря за мачовете, които съм бил аз. Три мача, които съм водил домакински срещу Локомотив София, Черноморец, Балчик и днес срещу Литекс. Ако почнем да се връщаме постепенно, нали, на тези три мача, с Локомотив София на два пъти повеждахме, не можахме да задържим резултата, изтървахме и допуснахме три леки гола от статични положения. С Черноморец, Балчик също в последните две минути от редовното време ни вкараха гол. Днес за първи път, нали, така, отбор ни повежда на нас и ние пък трябваше да бъдем догонващ отбор в мача, така че нищо не мога да кажа. В смисъл, това са фактите. Така се случва, това е футбол. Как ще коментирате съдейството? Две недадени дуспи, отменен гол, още доста дискусионни решения. Съдейството. Не искам нищо да кажа от моята уста да е за главния съдя. Той има хора, които го наблюдават. Ние само може да си коментираме в съблекалната какво е спестил, какво е дал, какво не е дал. Аз не искам да го коментирам. Така е видял, така е дал. Добре, ще се наймете ли да коментирате ситуациите зад дуспите? Вие как ги видяхте? Не искам да коментирам, пак ви казвам. Нека всичко да се види на видео, там на повторения, с наблюдатели съдийски, с делегати. Те, нали, правят анализ на всеки матч. Нека да го анализират така дълбоко, както аз анализирам нашия отбор, както анализирам противника с видео. И най-малките детайли не ми обягват. И ако е бил прав, нека да е така. Ако не, нека си понесе последствията просто. Жалба ще последва ли от ваша страна? Не мога да ви кажа. Аз не се занимавам с това нещо.